Здравейте и добре дошли в YouTube канала на HiCom. Аз съм Геро и днес сме ви подготвили поредно страхотно ревю. Днес ще разгледаме Huawei Nova 11 Pro, един от най-стилните телефони, който ще видим тази година. Вижте какво още предлага. Първото нещо, което прави впечатление за устройството, е този гръб от еко кожа, наречен Monogram Vegan Letter Design. Всъщност на допир се усеща много приятно и логото е разпечатано по целия гръб. Текстурата е наистина уникална и не мисля, че с времето по някакъв начин ще се наруши. Ако искате да сте сигурни, има и кейс в комплекта, който също може да използвате. Отличителният зелен цвят не е само на гърба, откриваме го по рамката отстрани, както и по камерите. След като споменах камерата, радвам се, че Huawei са запазили супер стар Orbit дизайна от предишното поколение, който наистина кара конфигурацията да изпъква. А дебелината на устройството е едва 7,9 мм и наистина се усеща много удобно в ръката със своите заоблени ъгли. И в случай, че се чудите, Huawei Nova 11 Pro поддържа NFC. Вече загаднах за извития екран. Панелът всъщност е 6,78 инча OLED, който се опреснява с до 120 Hz. Също така имаме съотношение екран към тяло от 91,1%, така че почти няма рамки. Резолюцията е Full HD+, поддържа се HDR10 сертификата и също така имаме Kunlun Glass защита на дисплея. Сензорът за пръстови отпечатъци се намира в долната част на дисплея, ето тук, и както виждате работи изключително бързо. Процесорът е Qualcomm Snapdragon 778 4G. Имаме 8 GB RAM и 256 GB пространство за вътрешно съхранение. По време на тестовете нямах никакви проблеми с устройството, но за да онагледим представянето, ето и резултатите от Benchmark тест. Ако все още се притеснявате, че няма да може да използвате любимите си гугълски приложения с телефоните на Huawei, крайно време е да оставим тези страхове в миналото. App Gallery вече поддържа повечето GMS приложения, като е достатъчно просто да потърсите желаното от вас. Да кажем Gmail, цъкате Install, ще ви поиска да инсталирате Gbox, което е приложение на трета страна, което освен че помага на GMS приложението да работят, също така ви позволява да се логвате със своите гугълски акаунти в тях. Gbox се инсталира само първия път, след това не е нужно да го отваряте, а само е достатъчно да не го триете. Първия път ще отнеме малко повече време за приложението да стартира, но след това започва си работи напълно в реда на нещата. И ето, че успешно успяхме да се логнем в Gmail с гугълски акаунт. И така преминаваме към най-интересната част за много от вас – камерите. Имаме 50 мегапиксела основен сензор на гърба, който използва AIS. Или с други думи – стабилизация, подпомогната от изкуствен интелект. Освен основния сензор, имаме и 8 мегапикселов ultra-wide макросензор, т.е. втората камера върши няколко функции. Оптичното приближение е двукратно, а също така имаме и 10-кратно хибридно. Ето няколко кадра, направени с основната камера на Huawei Nova 11 Pro. Портретните кадри определено са една от основните фокусни точки на този модел, като това важи както за задната, така и за предната камера.
задната, както и предната камера могат да заснемат до 4K видео, но предвид, че отпред имаме двойна конфигурация от основен сензор 8 мегапиксела и втори 60 мегапиксела, който ни предоставя възможността да правим ултра-вайд кадри. Основната конфигурация, както и предната, предлага до 4K качество, но предвид, че имаме 8 мегапиксела close-up камера отпред, подпомогната от 60 мегапикселов сензор за ултра широкоъгълни кадри, личи си, че и тук Huawei сериозно наблягат на селфитата, затова нека да видим какво може тази камера. Както виждате, селфитата наистина са феноменални, имаме 3 кадра, широк, нормален и приближен, така че супер много опции. Резултатите са страхотни, особено като се има преди, че говорим за среден клас телефон. Така че ако селфитата са нещо важно за вас, сигурно трябва да разгледате този модел. Huawei Nova 11 Pro има батерия с капацитет от 4500 мАч. Това е напълно достатъчно да изкарате цял ден, дори с, бих казал, средна употреба, т.е. ако не просто приемате обаждане и пишете мейли. Ако използвате телефона си по-продължително време, може да се наложи да го включите евентуално чак вечерта. Когато стане време за зареждане, имаме Supercharge Turbo технология и 100 W скорост. Това значи, че 50% от заряда се възвръщат за около 15 минути. Наистина супер бързо. Една от по-интересните функции е Reverse Wired зареждането. Може би сте чували за Reverse Wireless зареждане, при което имаме телефон, който се поставя слушалки отгоре или някаква друга дребна джаджа и той бежично ги зарежда. Тук имаме Reverse Wired с кабел, т.е. включваме кабела в телефона и в друго устройство и той му прехвърля част от своя заряд. След всичко видяно може спокойно да заключим, че Huawei Nova 11 Pro е един наистина различен телефон, който се отличава от конкуренцията. Не е флагман, но е много добре балансиран от към съотношение цена-качество, позициониране в средния клас и мисля, че е основно насочен към по-млади хора, които ще оценят смелият му дизайн. Това беше всичко за днес. Ако ви е харесало видеото, оставете лайк, оставете ни коментар, абонирайте за канала и до следващия път.